Здравейте отново с въпросите, които сте ни изпратили, скъпи приятели. Методи Тодоров задава един много интересен въпрос, свързан с управлението на Рон Денис на екипа на Макларен. Коя е най-хармоничната пилотска двойка, докато той беше начало на отбора, и коя в крайна сметка е най-трудната за управление била за него двойка и в момента, в който той беше големия шеф, която му създаде най-много напрежение и главоболие. Много трудно ми е да кажа коя е най-хармоничната двойка в ерата, в която Рон Денис управляваше Макларен. В някаква степен си мисля, че имаше етапи, в които, да речем, Росберг и Прост бяха съотборници, или Прост и Стефан Йохансон. Това са едни така доста спокойни години, в които Макларен пак беше в изключително добра позиция. Сега, трудни за управление до някъде бяха още Ники Лауда и Джон Уотсън. Но Джон Уотсън 81-2 година, когато реално Рон Денис пое управлението на отбора след Андре де Чезарис, Джон Уотсън и Лауда, не бяха съвсем хармонична двойка пилоти, макар че примерно се разбираха доста добре, защото Уотсън виждаше възможност да се бори за титлата. И той наистина не беше много далече от нея, 82-а година. После наистина си мисля, че добра пилотска двойка бяха и Култарт и Хакинен. Доста дълго продължи тяхната съвместна работа. Култарт в един определен момент, според мен, просто разбра, че няма бързината на Мика. В някаква степен се примири. В началото не беше така. Той дойде с изключителна репутация от Уилямс и се опитваше дълго време да се пребори, да стигне до позиция, в която отбора да подкрепи него в голямата битка за титлата, но просто Хакинен беше по-бързи от двамата, по-балансирания, категорично изключителен пилот. И нямаше Дейвид голям шанс. И вече оттам насетне, разбира се, просто и Сена, изключителни пилоти и двамата, страхотен двубой между тях. Но честно казано си мисля, че той в онези години, в които те бяха съперници и се бореха за титлата, по-добре успя да се справи, отколкото с Алонсо и Хамилтън. За мен това беше най-големия провал за него в управлението на отбора, и в най-малка степен всъщност от него започна неговия срив. Срива на Рон като ръководител на екипа и постепенно загубата на позиции за Макларен в малко по-далечна перспектива. Така че, може би най-тежко за него беше това, че не успя да управлява добре отбора си в епохата на Алонсо и Хамилтън. Те до ден днешен, нали, двамата примерно могат да имат някакво уважение, но Алонсо, например, никога не е казвал, че има нещо лично към Хамилтън. Той казва, да, ние двамата се борехме за това, но управлението на отбора тогава не беше най-доброто възможно. Така че това е като така отговор на този въпрос. За мен най-хармоничната двойка може би бяха Прост и Йохансон в средата на 80-те години. Лауда и Прост беше също един много интересен микс, но те се бореха за короната, разбираха се, не мисля, че Рон Денис имаше някакъв проблем с тях, но не бяха и в такива, как да кажа, спокойни, съвсем дори приятелски в някакво отношение, взаимоотношения с Ален. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.